Здравейте! Надявам се да ви намирам в добро настроение. Както виждате, аз започвам деня си в парка с Кари. Правим крачки, дишаме свеж въздух и се подготвяме за предстоящия ден. Днес програмата ще е много натоварена, но не се притеснявам, че ще се справя, защото мой верен спътник ще е не кой да е, а Kia Picanto. Хайде да тръгваме! Това е той! Picanto. Автомобилът, който е винаги в синхрон с вашето настроение. Той няма да ви се сърди, няма да ви разпитва излишно, единствено ще изпълнява всичко, от което имате нужда. Звучи невероятно, нали? Kia Picanto е оборудван с всичко нужно за вашият ежедневен комфорт. Работният ми ден започва с бърза координация на задачи. Докато шофирам, мога да проверя маршрута си с удобната навигация и да слушам любимата си музика. Всичко това се случва на 8-инчовия мултифункционален дисплей, където мога да следя и всичко, което ми е нужно по колата. А докато шофирам, гласовите команди влизат в играта, за да не се разсейвам на пътя. Харесва ми, че Kia Picanto предлага всичко това, което е нужно на една модерна жена. Компактен автомобил, но с големи възможности и да ви кажа честно, въобще не ми е тесен, което е изненада, но приятно. А сега е време да се преоблека, защото отиваме към едно от най-любимите ми занимания, а именно фотосесия и то с Picanto. Като модел често пътувам между различни локации. За мен е важно да стигам бързо, без стрес и със стил, разбира се. Kia Picanto дава всичко това, гъвкав и практичен, пъргав и технологичен. А спортният пакет GT Line го прави още по-отличителен. Кола с характер точно като мен. Приключих с тази толкова приятна задача за деня, а именно снимките с Kia Picanto. Както виждате, аз съм доста висока жена, ако трябва да сме точни цели 185 см, но на тази симпатична кола въобще не се опря моя ръст, дори и с токчета. Компактна отвън, широка отвътре. А сега от единият ангажимент към другия, време е да отделя внимание и на другата ми работа, тази като Creative и Sales Manager в най-обичаните и най-четените лайфстайл и модни списания в България. Не знам доколко сте запознати, но животът ми доста е обвързан с списанията и то не само като модел. Но когато работя за тях, най-обичам да се осамотявам, да избягам от градския шум, за да мога да се съсредоточа. Kia Picanto ще ме заведе точно на такова място. Обожавам усещането да шофирам, а удоволствието е по две, когато колата е толкова маневрена и лесна за управление, особено в натоварения градски трафик, всички знаем за този проблем. А благодарение пък на компактния и дизайн е супер лесно да се паркира Kia Picanto навсякъде, което улеснява живота много. Освен това, с Smart Key системата за безключов достъп, дори не е нужно да си вадите ключа от чантата.
супер кул. Като диджитал човек, който прекарва много време на телефона си, оценявам високо и приложението Kia Connect, защото през него мога да управлявам целия автомобил само с няколко клика, мога да получавам данни за пътно-транспортната обстановка, да следя времето или общо взето да намирам всичко, което ми е нужно, буквално, както казах, с няколко клика. Вътре е супер интуитивно. Kia Picanto ще се грижа за вас по всички параграфи. Може да ме следи дали съм достатъчно концентрирана, дали спазвам маркировката и пътните знаци, сигнализира ако някой тръгне да ме засича и, разбира се, спазва нужната дистанция. С две думи, държиме в правия път. Въобще не е лошо да си имаш такъв спътник в живота, нали? Вече споменах музиката, но май не й обърнах достатъчно внимание. Ако и вие, като мен, обичате да слушате музика в колата, да се надъхвате или да се успокоявате, с Kia Picanto това вече е детска игра. Kia Picanto работи с Android Auto, както и с Apple CarPlay свързаност. Вече слушането на любимите песни е супер лесно и отново на един клик разстояние. А ето сега, например, ще си пусна нещо готино и зареждащо, защото отивам на среща с мои приятелки, което си е страхотен повод за едно още по-страхотно парче. Динамичният начин на живот изисква автомобил, който да е в крак с него. След днешния ден, прекаран с Kia Picanto, смело мога да твърдя, че това е изключително компактен градски автомобил с много възможности. Независимо дали отивате на работа, на снимки или на вечерно събитие с приятелки, той ще бъде ваш верен спътник. Аз сега ви оставям, защото не обичам да закъснявам. Бъдете ярки, свежи и модерни, точно като Kia Picanto. Kia, movement that inspires.